15 детски градини в Стара Загора са изявили желание да участват в инициативата Пътуващия куфар на приказките. Стартът ти беше даден през миналата седмица с посещение в детска градина Ян Бибиян. До края на кампанията през март до година се очаква броят на детските заведения да се увеличи още. Идеята е във всяка градина да прибави по една приказна книжка в този куфар, по които децата да правят драматизации, да рисуват рисунки, да правят илюстрации и в края на месец април в регионална библиотека в Стара Загора да се направи един празник на всички участвали градини с инициативите и дейностите, които са направили в рамките на идеята Пътуващия куфар с приказки. Инициативата е част от програмата на Регионалния инспекторат по образованието в Стара Загора в изпълнение на стратегията за развитие и насърчаване на грамотността сред подрастващите 2014-2020 година.